Тук са така ли? Жените са сядали и са така ли? Ето този килим е така на такъв стан. Да, то се натиска. Мими, пази се. И самата игла побива. А вие трябва да има подход. И да шиете. Тоест не така. Аз имам такава машина. Да, А ако искате, мога да ви снимам. Може ли само да си... Това какви малки столчета? Рабираркика. становете, всички черги и килими са изтъкани там, а също и платове, от които са съшили дрейк. Да, това е нещо, което е дървено. Аз по дървено, кишонно. Чай се махна.